И така, здравейте, аз съм Алекс Ивайлов Христов. Днес ще играем на Майнкрафт. И сега влизаме при този сървър. И така, сега ще видим дали добри хора ще ни се паднат или лоши. Тън, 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 тън. Его и християнците Тазаров Стамиров. Той е с мен. Отново новия ни клип ще представим Майнкрафт. Да. Почваме се, както знаете, казваме какъв ни е скина на нас. На Меси. Включваме се сега. Започваме Майнкрафт. Сега. Започваме. Извинете. Не за малко. Започваме клипа. Сега ще започнем. Само че не ми се включва. 55 хора. Както знаете, да се включим в нашия сървър. Така както знаем, да се включим в нашия сървър. Айде към кухня. Айде към кухня. Ще паднем батерията. Както знаете, ние почваме клипа. Както започнахме преди мъничко, започваме нов клип. Включваме се. Не. Започваме нов клип. Така да се кажем. Аз съм присяда за сега там си. И започваме клипа. Сега ще го започнем след кратка минута. Ха-ха. Разбира се, нашите фенове ни гледат. Да. Супер. Нашия клип не представя как играем с... Ние сме с екипа на Меси. Да. На Барса екипа и нашия футболист е Меси. И ще започнем в нашия сървър, а не в някой от друг сървъри, така да се каже. Ще го правим или в техен. Чека съм читър. Ще започваме с клипа. Голям хитър съм. Така ли ще правите, бе, моите хора? Айде да ви видим сега. Те с програма. Айде да ги видим сега, като ти взема дяма. Те ни гледат още, ма как теглим? Ай, моите хора, да видите. Айде да видите, моите хора. Айде да видите, моите хора. Ай, сега видите кой ще се случи. Алекс, аз имам ли това на моя телефон? Не. Как да го стегна? Ай, сега хора. Сега да ви видим. Ще почнем най-добрия ни клип в Майнкрафт. В вселената на Майнкрафт. Така ще го започнем, да видите колко сме добри. Ако нещо да затрудни тук, Алекс, мога ти помогна да ми дадеш телефона и да ти помогна. Ако нещо не можете то, да не можеш да го направиш. Как да мога го направя? Аз ако ги тръпна с сорта мечи ще паднат. Ако нещо да затрудни, мога да ти помогна. Не знам. Готово. Ай са моите момчета. Ай са.
надо загореть. Кстати, вот реально нещо. Какое-то. Ето е. Са ли стеглило? О! Да го пращаш, бе. Там е другото. То ми се деинсталира. Тук се тегло. Ние играем на Майнкрафт, играем. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Стига с легавио. Бати леглят. Чуете? Хората, бе. Папа. Не, нема хапи. Нема ще пи. Няма да нахапиш, няма да можеш. Защо ми казваш да запеташ по момиче? Тя ще ти писал, се опитва да ме охапи. Не. Петка, Маргалетка. Батко те пердаш ли? Да. Що? О! Оу! Я да видим за какво. О! Луи! Ще падне цвете, почакай. Не? Тя го иска. Не, аз викам да не дърпам. Ба, на ко мериш тук, бе? Защо? Въвете ме как е. Не е тук вече да пали. Идете от татата. Върху си играйте и да спаваме. Ще ми издърпаш просто. Айде, моите! Не. Алекс! Петка, Петка, Не ме дърпай! Петка. Не ми дърпай! Не ми дърпай! Ау, ау, ау! Не, на бачи, не, бабо, не. Ау, стига, Алекс! Боли! О, той. Сори. Да, бе. Не ме дърпай! Айде, тук да ме да тя. Не слушай, лошо е! Цвети лошо! Чао! Не мога да не пикнем телефон! Да не паднеш, оу! Ето Моджо! Ето Пешко! Сташо! Клипа! Ай, игра. Чули. Були! Дръж. Скъсах и го. Гриш! Коса. Я не кажи ти днес, като ти дадох Аз. Ялове. Не. С ръце. Да? Омазали се целия. Че Не. не омазали. Не. Билиха на кощето. Ти издаде ли се го? Да. Хареса ли? Да. Той е дивики. Той е киви! Не дивики! Какво е? Дивики. Киви! Диво киве! Какво? Дивики. Те е диви! Дивики. Дивики! Да. Как дивики? Какво означава това? То така се казва.
Киви се казва. Кивики. А? Кивики, мамо. Това да не да падне кривето. Киви. Аре, бе! Няма салатка. Арва. Няма Арпе. салатка. На. Какъв то свят, бе? Ето я лети. Паднах. Меси. Какво? Тук не. Това е борба. Да. Нещо. Убих някакъв. Ей, Стив видях. Я, Ето моля да лети. Абе, ти го види. Абе, ела тук, бе. Бягай, бе, Меси. Ела тук. Ще паднеш. Аз двама ги при... Абе! Сигурен. Къде ти имаш? Бати сървъра, бе. Няма бати, влизай тук сега. Чакай. Ще го бия. Тогава. Взимай. Тогава. Бати падането. Паднах. Кажи, бе, Стифо. Овца. Така се играе. Бати прибирането, бе. Тук трябва да го... Не. Махам се. Нямам нищо за училище. Прибих се сам. Не. Падна. И оня другия падна. Ела тук. Мъкни. Бягай, бе. О, мой гад, той загуб. Абе, кажи, бе. Кажи, бе. Я, имаш ли нещо с теб? То тук е бой. Това е арена, деца прибиваш. Атка. Пътка. Той ще направи как? Добре. Чакай. No way. Типа то голям. Ти си луд, бе. Той е такъв тъмен, бе. Кажи, бе. Къде ли са?